Сутринта на решителната битка настъпи и центърът на Мадан вече беше пълен с струпали се хора. Жителите на града се бяха събрали от всички краища, за да станат свидетели на сблъсъка, който щеше да определи съдбата на града. Синджирчетата и мутрите се наредиха един срещу друг, а тишината беше като бавно тиканеща се стрелка на часовник, отброяваща секундите до началото на битката. Оскар стоеше начело на синджирчетата, но дълбоко в себе си беше смазан от това, че Фахри стоеше срещу него като безмилостен враг. В миналото, когато бяха деца, Оскар беше гледал на Фахри като на идол. Винаги е виждал в него силата и коража, които му липсваха, и някога беше мислил, че Фахри ще защитава народа си. Но тази илюзия се беше разбила от жестоката истина за престъпленията му – убийства, рекет, безкрайно насилие. И все пак, днес Оскар трябваше да пренебрегне миналото и да се изправи срещу стария си идол като враг. С воинствен рев Фахри даде сигнал на мутрите си да атакуват и двете страни се втурнаха една срещу друга. Битката избухна с ярост. Улиците се изпълниха с викове, удари и сблъсъци. Мутрите бяха силни и свирепи, а Фахри, самият той, сякаш беше несломима сила, разпръсквайки синджирчетата като марионетки. В този хаос се появи дядо Добри, старият боен приятел на Оскар и Яго Адем. Той беше въоръжен с верния си кирка, а очите му светеха с решителност. Добри пришпори своя червен москвич и с бясна скорост се вряза в група мутри, които излетяха на всички страни. С усмивка и решителност дядото се насочи право към Фахри, чиято мощна фигура се открояваше над всички останали. Добри се затича с москвича към Фахри и точно когато колата наближи, се хвърли извън нея и я насочи право в могъщия диктатор. Фахри обаче скочи настрани, избягвайки удара в последния момент. Но дядо Добри използва разсейването му и с ярост забуде кирката си право в окото на Фахри. Кръвта рукна, а Фахри изкрещя от болка. С рев той сграбчи дядо Добри и започна да го удря с нечовешка сила, докато не го превърна в окървавен пулп. Оскар се втурна в битката, стиснал зъби от омразата и болката, която се беше натрупала през годините. Но силата на Фахри беше отвъд всичко, с което синджирчетата се бяха сблъсквали. В един бърз удар Фахри сграбчи Оскар и с ужасяващ замах смачка черепа му. Тялото на Оскар се свлече на земята безжизнено и тълпата наоколо затаи дъх от шока. Докато Фахри се приближаваше към него, Митко се бореше със собствената си изтощена сила. Беше на ръба на смъртта, слаб и покрит с рани. Но точно когато мислеше, че всичко е загубено, пред очите му се появи видение. Лицето на неговия стар IT учител Севди Местанов. Севди се усмихна леко и с окуражителен глас му заговори. Митко, дай го дивко. Ако умреш тук, рецептата ще бъде загубена завинаги. Всичко, което сме постигнали, ще бъде унищожено. Тези думи бяха като пламък в сърцето на Митко. С последни сили той събра всичката си ярост и вдигна поглед към Фахри. С гръмовен рев той извика. Аз съм Митака и кура Митрака. С нечовешка ярост и издръжливост Митко се хвърли напред, игнорирайки болката и умората. Синджирчетата, които бяха останали наоколо, бяха вдъхновени от неговия боен вик и се хвърлиха обратно в битката с него. Те обградиха Фахри, използвайки всичко, което имаха – интелигентност, тактика и решимост. Митко беше като бясна стихия и дори могъщият Фахри се оказа натиснат от съвместната сила на синджирчетата. Битката беше свирепа и със всяка секунда Фахри усещаше как съпротивата му отслабва. Най-накрая, под съвместния натиск на Митко и оцелелите синджирчета, той падна на колене прекършен и победен. С падението на Фахри битката приключи. Градът беше в руини, но хората, които бяха страдали под неговата тирания, започнаха да се събират около победителите, изпълнени с надежда. Синджирчетата бяха спечелили, но на висока цена. Бяха загубили много приятели и бойци, но бяха освободили Мадан от оковите на Фахри. Митко, покрит с рани, но горд и решителен, се изправи сред оцелелите и обяви новото начало за Мадан. Градът щеше да бъде възстановен и този път хората сами щяха да решават своето бъдеще, свободни от страха и насилието на един диктатор. Историята на Мадан щеше да бъде пренаписана и Митко, синджирчетата и всички, които се бяха борили за свободата, щяха да останат като символ на силата и надеждата за новото поколение. Седмици след Великата битка за освобождението на Мадан, градът започна да се събужда за нов живот
изпълнен с надежда. Всички жители, заедно с екипа на полбригада Нов дом, работеха неуморно, за да възстановят улиците и сградите. За 7 дни и нощи целият град бе съживен, докато жителите временно живееха в Узунце, под грижите на Аго Адем и останалите синджирчета. Нямаше дом, който да не се прегради или облече в свежа боя, а всеки камък беше изчистен и положен отново с вниманието на хора, които истински милееха за своя град. След завършването на работата, жителите на Мадан решиха да почетат онези, които загинаха за свободата на града. В центъра на града издигнаха 3 статуи, които завинаги щяха да напомнят за жертвите и героите. Първата беше на Оскар, гордо държащ тежка верига, символ на неговата борба срещу тиранията. До него бе поставена статуята на дядо Добри, с кирка в ръка, а зад него стоеше неговият стар червен москвич, верният му спътник по време на Великата битка. На третия пиедестал бе статуята на Севди Местанов с неговия стар лаптоп HP, с който бе вдъхновил Митко и всички синджирчета да се борят за свобода и чест. Но докато градът се подготвяше за ново начало, Аго Адем пое задачата да наложи справедливост и за Фахри. Тиранинът, който някога властваше с жестокост и страх, беше затворен в една тъмна, влажна изба. Там неговата единствена компания бе мрачната фигура на име Рекса, наречен че фен на секса, заради своя специфичен интерес към мъчението. Дните на Фахри преминаваха в непрестанни опити да се освободи, но Рекса се наслаждаваше на всеки миг от тази своя роля. Кога ще спреш? Стенеше Фахри, отчаян и изтощен. Ей, сега ще спра, Газарино, не ми е зле, отвръщаше спокойно Рекса с уверена усмивка. Това беше краят на Фахри, който бе тероризирал всички, оставен на милостта на своя нов тъмничар и на единствената му храна. Мед, подаван понякога отпред, понякога отзад. Скоро след това, когато хората в Мадан се почувстваха сигурни, те се събраха, за да изберат нов кмет. Всяко семейство в града беше съгласно, че Митко, лидерът на синджирчетата и техният освободител, заслужава тази чест. Митко обаче, със скромност, отказа поста и предложи Аго Адем, като обясни, че той е истинският лидер, който е посветен на благополучието на града. Маданците с радост приеха предложението и така Аго Адем беше избран за новия кмет на града. С новата посока, която бе поела, историята на Мадан вдъхнови хора от цяла България. Не след дълго БТВ, една от най-големите телевизии в страната, изпрати журналисти да отразят събитията. В продължителен репортаж те разказаха за зверствата на Фахри и неговата връзка с престъпния свят. Гледката на разрушенията, възстановяването и новите паметници разтърси зрителите, които с ужас научиха за тираничната му власт и жестоките мъчения, наложени над хората. Журналистите интервюираха Митко, чийто разказ за борбата трогна всички. С тих, но уверен глас той разказа историята на синджирчетата и техния път към свободата, като подчерта колко важно е било единството на хората. Това е история на всички нас, не само на един човек, каза Митко в интервюто. Победихме не само с мускули, но и с дух, приятелство и вярата, че можем да живеем свободно. За нас това е само началото. С ново чувство за принадлежност и гордост, жителите на Мадан продължиха напред, уверени в бъдещето си. Градът, освободен от страховете на миналото, се превърна в символ на надежда, кураж и сила. От този момент нататък Мадан щеше да бъде известен не само като миньорски град, а и като град на хората, готови да се борят за правото си на свобода и справедливост. След смъртта на героите си, Мадан изпадна в дълбока тъга. Жителите на града организираха възпоменание, събирайки се около статуите на Аго, Добри, Оскар и учителя Севди Местанов, за да почетат тяхната саможертва и сила. Всеки ден хора оставяха цветя и свещи около тези паметници, които сега се превърнаха в символи на новия, освободен Мадан. С течение на времето Аго Адем, който вече беше новият кмет на града, реши да използва славата и почита към техните герои, за да направи още повече за града. Вдъхновен от традиционната рецепта за дюлев компот, той стартира мащабна фабрика за производство на компот, наречена Родопски еликсир. Фабриката бързо се разрасна и стана известна не само в България, но и в други страни. Компотът, произведен там, стана известен като маданският нектар, толкова сладък и ободряващ, че всеки, който го опита, усещаше част от духа на Родопите. С натрупаното богатство от фабриката за компот, Аго Адем инвестира огромни суми обратно в града.
Той финансира нови училища, болници и паркове, както и модерни жилища за хората. Улиците на Мадан бяха преобразени. Озеленени с нови дървета, цветни лехи и изящни фонтани. Центърът на града бе украсен с родопски занаяти и творби на местни артисти, а фестивалът на Мадан вече привличаше туристи от целия свят. С напредването на времето, Мадан се превърна в истински рай. Жителите му сега се радваха на безопасен, красив и проспериращ град, в който всеки намираше място. В чест на техните герои, всяка година се организираше празник на дюлевия компот и пататника, където местни хора и гости можеха да се насладят на любимите си вкусове и да си припомнят за смелостта на хората, които бяха пожертвали толкова много за града. Докато хората гледаха напред с надежда, все пак те никога не забравяха уроците, оставени от тези герои. Мадан, някога малък и забравен, сега блестеше като светъл пример за това как единството и смелостта могат да издигнат цял един град.